за всякогар обстая попълн кошчек света. Той е край, кер се нам изпълня усе желие. Кер откриемо то, кар е рез помембно. Спознамо нови люди и скленемо нова приятелства. Ни помембно кие и како желите преживети свой допуст. Ни помембно кай желите доживети. Ми вам помагамо открити попълн кошчек света. Агенция Сонджек. Час е за нове цели.